трудно ли стигнахте до това решение? Решението не беше трудно. Ние от 6 месеца вече си говорим и водим разговори. Тук не става въпрос дали аз ще остана да работя във Ветър или няма да остана. Тук става въпрос за градение на един клуб, който има големи традиции и заслужава да бъде в А група. Така че моят договор беше до 20 юни. Ало? И съответно сега в този момент продължих. Имаме интервю по пролива дъжд. За развитието на клуба. Получихте ли уверение, че такова ще има? Много оставане ще зависи. Оставането на клуба зависи от бизнеса. Добре, okay. Те помагат хората, но недостатъчно, за да може да имаме отбор в тази група. Сега сме направили една концепция, която искаме да я реализираме. И времето ще покаже дали ще успеем или не. Освен спортно-физическите неща, които работим всеки ден. Еми, включва рекомендатели, които искаме да привлечем като основен спонсор. Имаме идея и като малки спонсори, които съответно, както навсякъде по света, има официален спонсор, има и по-малък спонсор и най-малки спонсори. И нямаме, от малките спонсори нямаме почти нищо. Искаме поне 20-25 фирми. Да бъдат работодатели, има възможност и ще ги търсим, за да мога да ги реализираме това. Големите спекулации бяха дали има оферта ли и ще започнете ли работа в ЦСКА. Имаше ли нещо такова, тъй като името ви е постоянно замесено в такива? Значи на спекулации не отговарям. Ако е имало нещо такова, сега може би ще да бъда в ЦСКА, а не в ЕТА. Така че те неща, оставете ги страни, вие знаете моите симпатии към ЦСКА и уважението към този клуб. Така че не искам да спекулирам с тези неща. Абсолютно нормална контролна среща. В позитивен период ми сме на 4 дена работа. ЦСКА на 10-11. Абсолютно добра тренировка. Радвате ли се, доволни сте, че продължавате в ефекта? Аз съм винаги доволен, когато съм в футбола, защото футбола ми е любовта. И така че още повече в града, в който съм израсъл, съм създал като футболист. И имам възможност да помагам. Винаги е добре, така че за сега сме там. В бъдеще Господ само знае къде ще бъде. Докато има трансферен период, винаги може да има футболист, който ще им напусне, футболист, който ще привлечем. До сега основата я задържахме. Има 2-3 варианта за нови футболисти, но в момента не мога да ви кажа нищо конкретно.